И не си шоколата да не мога да те стегля. Дървото ли да влезне? Паса, в дървото се удари. Чипа ще го резна. Къде? Къде това това? Това се знае надолу, звъни. Това го пречи да излезе. Дървото е по-добре. Не пречи и търмото. Нема като тръгва на такова и... Пълен тесен, какво прави? Пълен десен от дупката си тук. Много му изпадна вече мъркутата. Върни се да го изтеглиш този бастун, че ми омръз от него живота, да го накълтам с секирата си много. Не е за това празна се тук едно дърво, ево да го изтеглиш. Направо си видиш какво ще го правим с много. Назад като те тръпнеш и кара предицата. Това ми трябваше точно за шноркила, бат. Зави. Това да влезе вътре, върти вора на песен. Виждам, че има тук. Та розова капа. Запотни да не го хваща, без това трябва да се там. Бъди готови на тръна. Върху врата си. Няма да бъдат да изтегнат. Чакай, пали се това, пали се това. Стоп. Ей, там. Давай. Давай смело, бе. Давай, ще се го качиш, бе. Чакай, ще чупаме колата, бе. Даже, че трябваше да го вържем на горе. Тъкно винаги е бръско. Къде нагоре да го тръпнем, бе? Какво? Да не се свлече там. Се отпре, бате. И сега и излиза. И е готов. Дай, отпре се. Там къде беше преди. Пусти напред, ли? Да, дай въжето. Дай, това да отпре. Качи го, но не пречи. Не бе си качи го. Не пречи ли бе? Чакай се. Какво си, а там стоя отпред? Нека.
Пробвай оригинал. Много е ароматизиран. Red Bull. Не. Немския майнек. Оригинал. Да. Тия Red Bull го развалих отдавна. Стоят. Леко аз не покам, ще ти тръпна обратно. Не, ще го презакачим. Е това малкото там. Е това малко, да. Така трябва да има нещо интересно.